Така, да започваме първо с тези монети. Гръцка монета 2002 година с надпис S. И така, може да огледаме цялата отстрани е двойно, да, така. И лицето е напълно размазано. Не се вижда нищо. Ето ви буквата S 2002 година. Продължаваме следващата монета, пак 2002. Погледнете буквите, цифрите как са. Има също буквата S. Тук лицето се вижда горе-долу. И следващата пак е от 2002, да, която е с изцяло запазено лице. Тук обърнете внимание на тази монета, знака тук горе. Тук вижте как е. И сега ето ги тази монета. Германски са и двете. Ето, погледнете, ето да ви покажа. Тази магнит не я лови. И погледнете германска монета от 2 евро. А това е монета, която погледнете дебелината спрямо другата монета. Ето, за да ви покажа, че магнит не ги лови. Ето, тази се лепи, тази изобщо. Ето, два магнита са.